Ма няма добра видимост. Що мъгла да му се не види? То вечерта е по-як, защото цвети всичко. Моето работно място. Тя е стадиона. Беше много. Ще не мога да го фана стадиона. Какво? Има го. Его е. Добре, добре. Го, Иди го и го, публиката. Го! Ай! Майко, не май гризички, дай! На запад е? Не, много са легасти, бил майка. Къдата. Щях да няма. Къде? Много е, той с бомбър ли? Къде така изкочи спотника, свичи отзад. Но мамата пак е взе. Ай, да ходим да пием към пристанище. Не работи. Да. Чекай се, много ясно. На яхтеното пристанище ли? А? Чай, я ще кажа. Ноши във вътрешния джоб и казва, нали да му черпя. Да, патронки. Айде отидем да кръшмачката дали бачка.
Ма така заснемам и маршрута. Смешно едно патронче, ама от сърце. Стига глупости. И Венци отказа да пи и аз и графа. Така ли беше графа? Това патронче сигурно стои още там. Да. Вървим с така лекичко. С Родозем беше там патрончето. Как няма да. Що патронче е графи? Туби трябва да биде. 17 тона. Ти какво занимаваш с кебабчета ли? Абе, масти са там, бе. Същото се занимава. Абе, работи, бе. Той, ако не работиш, нямаш да ни отвори изобщо. Как да не работи? По екстра. Има маси, има вънка. Има маси. Те кой ще ги откради? Тук е скъртени пейки, всичко. Тук е прекрасна градинка за пиене, бе, човек. Няма не работи, бе. Горно е. Абе, катинара го няма, бе. Няма, бе. Всичко е събрано вътре. Мислиш ли? Добре. Чай да го... Как гледай столовете? Давай, не работи. Столовете виж къде са тук събрани. Ама дама са екстра, точно тук за запиване най-добре. Ми дай да прикарим Валя, той дойдехме. Аз ще прекъдя. Дай свършим работа, той дойдехме. Ко? Батрол прибрали са? Прикаж да ми си тръгваме. Минаха с Вангелов насам. Вангелов беше след мен. Той остана да гледа ъгловите. Не, той остана, аз видях с Батрало съд. Айде, огън ще в мене. Ой, трябва по да изкушим, защото... Айде да снимаме, красавци. За 4 писи. Черноморец не си играй с кача. Радостта ни няма край! Въгън поле бахрена! За победа ви зове! О, бургаски богове! Ко бе? Да тръгваме, давай. Атака! Акулите в атака! Вече сме в група Б. Много ясно. Финал идва. И мазута, хуйщете! В София за 8-10 човек перфектни. Аз вземам и други работи за 20. Да, ти ако се интересуваш тези работи, прекрасни оферти, направо чупят глави. Ах, мазути, мамка ви! Трябва да пресрещнем, той бил пристанището, ма загубил. Валю! Огледай за Чичо, бил пристанището, ма загубил. Не е той там това. Мазута, в Б, хуй ще яде! Да ги бием човек два пъти. Мазута, в Б, черноморски хуй ще Викам на Батра, ако слезеш от портала, тръгва и надясно, ще видиш градинка там кръчма. Той се загубил, някой вика там, да видя той. Станки човек е чайчета си. Какви сте камери. А? Не бе, даже някакви хора са чудят, защото ги снимам, сигурно са контрабандисти, човек. С удинезе в... А то гарсона като къде, нали, както води? Ма тук е човек по тайно място само за сделки. Днес сме в граничната... Ма тук си е границата, бе, след портала, това си е гранична такова. Точно тук. Как няма работи заради празниците, сигурно не. Иначе си е точната явка. Дискретна, никой не знае. Влизаш си вътре само някакви такива лица. Аз бе, готино, аз 2 часа на крака тук ме търсеше, бе, в газария заради червено-белата палата. Ма, защото не знаеш къде е кафето. Слушай, Пелио, ти става що съм не ги. кажеш къде отиваш? Сипал съм ги. Не, не ме интересува човек, аз ходя на мачове заради да се обата. Аз там... Те не ходят с шао и такива, разбираш? Зимата като студентите в пълно училище, просто на такова слага шал. Да, и тогава, да. Еми е такива зимата, не съм виждал там да по училище. Ма тут колко време става, бе? Но такива ли? Много време е, човек. До те хемус ли, бе? Ще Ти добре. къде ще трябва са време? Да, Да работиш, защото имате някакви 2 години живеят там. да.
Значи има и скъпи нагоре, нагоре са скъпи. Ама и мисля ли се обадил до сега, човек? Аз съм там, бе, големи. Аз имам телефон, аз даже не е гледам. Искаш ми запиши номера. Сега ще го запиша, да. Ма добре така. Има си движение, матч. Няма само хора, защото хора са на стадиона. Ба, трябва да не тръгваш, велик. Айде на матча. Цигари продават ли някъде около? Не, сигурно, не знам. Аз купя цигари, нямам цигара. Пресичаме, ко? Айде пресичаме, не е ли зелено? Зелено е, бе. Добре. Градски транспорт, всичко. Няма откъде да купиш цигари, бе. Те са много далеч, бе, човек. Той свърши мача до тогава, бе. Ай, батран, повръща ли там, бе? Живко метро са воена си. Ама на стадиона ли? Не бе, големия метро. Чай, гледам батран как спира стълба. Не може, батран колко как ще се тръгва ли? Да. Спи на стълба, човек, не може да отлепи. Той ще почини сега малко. Си почини, ма такси ли ской? Кой има ли Да. такси? Това е такси. Сега се почини малко. Говори с метъл, вика метъл, като се прибира, ще прозвъня. Кой той ли вика? Да. И идва и към къща, Ей, Старва Рейс. а пък тия други след това ще дойдат към къща направо. От мача на който как ли е? Дай го остане на стълба с почил, той може цяло по времето такова. Може. Той ще шофират след малко. Да, е много ясно. Неговата е много сложна. Той матч не е почнал още ли? Охо. Вече им гледа да снимам публиката, човек. Как приятно изглежда симпатично така. Шепа хора, знаменци. Днеска много малко. Малко, да. Има някакъв... Горца вече са повече. Да, бацата ми се губи. Там е. Велико къде е? Ай, сега ще да ги видим. Давай, ни вчера беше изпълнително да купих тях. Опа, това на такси. Да. 88, 1001. Колко сега да отпреди на първата знам къде ще ги поговори нещо. Так. Камо къде го закара? Ама нещо не нище. Ба, трябва дали ще го изши, Он не тръгва. Ти знаеш, че има други хора в колата. Тръгна. Да, тръгна. Какви сценки. Радо в чайката. Давай. Веке, айде почна, бе. Хронология на събитията ли? Да. Може да го покажем в домашните, следващите домашни видео. Не се знае кой ще се случи. Така че... Къде е топката? Ето я. Гани афганистия. Разхвати, Гани. Гани като разхватиш вече трябва да пади, да. Не мой. Ще ти нагоре малко го. Снимаш лицата? Снимам всичко, е. Тя така...
Там трябва да друсаш кола си. Отсечи го, ба го и кола, е. Друсай кола, бе, друсай, бе. Друсе, плати бе. Абе, не може да знаеш как е влязъл човек, нали? Виждам от тук. Трябва да го отсека, тя да прави. Отсечи го, само да ни пади върху колата. Съседа се прибере и ме сама. Прибери се малко. Падат коли. Влез в колата. Теодор ставаш сега срещу слънцето. Совка вътре ли е? Не пада. Ема сега те ли ще го оставиш клона? За го той си съгне и ще падне, да. Снимам тая, Елек. Сега слизаш ли? Нали, върху жужа. Нямам компютър за коня, аз не съм взел USB кабел, да съм само с... Ами аз да си сваля това нещо... Няма USB. Да няма, бе. Аз не виждам, че има... Защо не се подава? Защото няма, не пише, че не е с комплект. Това не е щета версия, човек. Нощния режим даже има малко по. Те на... да. Новите са кой е нощния. Фотоапарата ми трябва да е на стойка. Аз добре се засели да си купам един Samsung. Обаче къде ми го дадаха и не можах да си го взема тогава и казах... Фотоапарат? Не, камера пак, Samsung, там D351 беше примерно същите пари, даже по-ефтино. Обаче там тази ми я купува камерата вече в Бургас, нали? Викаме тук в Технополис на GVC има промоция. И аз за това да е тази, но тази няма такова. Она Samsung имаше нощно виждане, нали, 3 нулева и лукс. Това е с цифра зелено такова. Като те е Big Brother, стане пълната мина. Ама тя ми се тая, аз съм доволен, живе, те се добра. Пада човек в Венеция, пада, туристите спират. Се спира, Не, от тук откъде се пуска. Пак същите песнилите си го миксирал. Ама много добре така, лекичко, тиха музичка. така добре ли бе, цаца? Да, Или малко по-надолу? екстра е. Джони, размразяват ли се? Какво стана, това? Да го загася какво? Да, брате, аргирови, бе. Да. Нали? Не, дай. Ами това е... Сборна такова, има 3 български песни. Валю. Много е да се топля, бе. И да е. Защо бе? Ми аз винци лек съм вече на бяло винци. Айде, бе. Ще го загася. Виктор Хипаря... Виктор Хипаря го вижда един път. Ма не е половин час, глупости, цяла вечер само това обясняваше не на мене, ми на всички около него, нали. Като с който говориш само за това как ял телешки паржоли, пил бяло вино, отслабнал от 30 кг. Да, бе, човек. Един втален, нали го гледаш, не мога го познаеш, че това е Хипаря, нали. Само по главата така същата. И върви с една чаша бяло вино, с една пътилка от другата така. Само бяло вино, телешки паржоли. Вече твои Разбрай, за какво трябва да. Там аз мога да се бял, защото доктор да ги изпиваме. Кое? С масови така. Да. Цаца, То от време на време. Ти си ще почват цици да се местят разни
функции Неща. да ги използвам. Да, може така да правиш някакви детални работи, но Забавено. пак доста повече, отколкото аз използвам. Да, използвам само снимане и нищо повече. Или приближаване, раздалечаване. Да, и то стори. Валя, що се засрамваше, Валя? Обличи се, бе. Много се засрамваше. На Таралешко, дай да ги втори. Аз ако нямам да бъда коментари, може да гледам, даже не можа да го гледам. Много добър футбол. Мазутски. Ай, говори се. Май по-едно време. Така, не можа да го изгледам вече. Ой, западни кафе. Така навсякъде да се върти. Сега снима ли? Черна лента ще има накрая, нали? Валя, удари една глечка през Мирно. камерата. Я да се валя за удари. Сега бе, кани да те Айде, Валя! много досаден да Колони танкови вървят към Истанбул. Дай спим да спим. Ай, готови ли сте? Давай. Много се близо. А ти си бил, аз я без шума. Аз съм техничален, мътънче. Откъде би ти леко? Тук от пътя ли? Таншак! Виж ли? Qu'est-ce que tu dis qui font au lente? Аз те побеждавам без да вкарам гол, да? Ти си би трети доски. Къде са топка обаче?
Да. Да, далеч. Взема с късата, нещо вече предлагам с късата да прави по-голяма веселба. Чай ви как слезе? Леко отвържи го и затегни само колкото се спуснеш по хамака и той да се отвържи сам. Трябва да прецениш. Да. Ай. Сега стой там. Трябва да гасим огъня, бе, кули. Ма има вода, да. Джони, не паднеш от Той не седна. Ако пак да бутам. Ще бутам. Ей, няма падни. Как сте, бе? Ей, въздушно. Дай някакви... Не, бе, да, толкова само, за кого сте въздушни, бе? За кого ти е въздушна? Истинска направа, бе? Даре, ма така е истинска пушка. За кого ти е въздушна? Добро ми държиш яко. Да, ако може някъде да снабдиш. Ако може някъде да снабдиш това, то може има, така. Излезли стрелиш на воля, на никой не пречиш. Не, от тук е там военните и после завиваме надясно. Трябва да берем люлици, ли? Точно, да. Аз не мога го видя, бе. Не, ама малко се вътре. Да, що пак горе ние си знаем къде е. Не, чак той. Море че сега това. Камера снимам. Да, това ли е предскача? Имаме свършва касетата. Не виж такова мога да я заменя. Аз тук да на пътя. На спирката, бе! На спирката
Първо бе 17 лет. Идва от Бургас. Всички от Бургас. Всички са чува, само аз забрах очилата ли. Бургас. И идваме в Бургас, бе. Да, бе. Видите, пичета, дали има пичере? Тук има такива улични. Има прехващат всякакви, но това... Може. Да. О, тук се вижда супер, не човек. Тръгнаха гена. Къде?